Hey, drop. Брифинг по една изключително важна тема. Става дума за брутално нарушение на CNR системата, за данни, нарушение, пробив на данни, които касаят хиляди пътници, включително граждани на държави от Европейския съюз. Този пробив е направен през българската точка за достъп, чрез системата за резервация на полети на територията на Европейския съюз. И колегите ще ви предоставят повече информация по случая. Добър ден, колеги. Българският PNR гейт на министър Демерджиев вече е проблем на Европейския съюз партньорите. Ние сме тук за да отговорим на въпросите, които институциите вече имат връзка с международния вече скандал, с масирания теч на данни в международни регистри, засегнал граждани на страни членки на Европейския съюз и очакваме всички органи, които ние сме сезирали, с едно си да извършат незабавни и незабавни проверки с цел установяване на нещата на първия процес в PNR. Кои органи се сезирали и кои не? На практика, мисля, че всички вече разбраха. ДПС е в наше лице, на хора, които аз съм член на комисията по външни работи в Националния парламент, колегите на работа в комисията по сигурността, наблюдение на службите, Шавили, председател на комисията по правата на гражданите, вероизповеданията и сигналите на гражданите. Всички ние сигнализирахме, като се започне от всички ръководни институции на Европейския съюз, председателя на Европейския парламент, Европейската комисия, комисарите отговорни за правата на гражданите, комисарите в ПАСЕ, националните точки, които отговарят за PNR системата, европейските агенции, които отговарят за PNR системата, Интерпол, Европол, изреждаме още всички посолства, които биха могли да бъдат заинтересовани, защото техни граждани са засегнати. Ние информираме всички, защото сме разтревожени за всички. Колегата ще каже повече за самата система и какви нарушения сме правили. Става въпрос за нерегламентиран достъп и последващо нерегламентирано използване на информация от международни регистри. PNR системата събира, съхранява, обработва, анализира и при доказана необходимост използва данните. В случая характерното е, че данните от PNR системата следва да се използват само единствено, когато се разкрива, предотвратява, пресича, разследва или наказателно се преследва тежка организирана престъпност или престъпления, свързани с тероризъм. В случая резервационните данни от авиационните полети са използвани с юридическа цел, като данните се използват за установяване, в случая се използвани за установяване на лични или политически контакти, както и за публични отношения и репутационно въздействие. Много важно е да установим кой, кога и по какъв начин изнесе тези данни от публичните пространство. Господин Стоянов, вие имате ли данни, че тези доказателства, че тези данни са използвани и извън целите за разследване на тежко престъпление? Значи, ние от трибуната на Народното събрание, министър на вътрешните работи, направихме коментар, че има 82 лица, коментират се конкретни имена, се казва, освен това са медицински фирми, стана въпрос, че са проверени 227 полета. Тук възниква въпроса, че от тези 227 полета вероятно има няколко хиляди пътници, на които данни са били достъпни. Тоест няма как някой по не знаем какви причини да развие тази информация и публично да го разкрие. Ние специално не чухме за какво е тази информация. Разбира се, ще бъде въпросът само да допълня с вашия въпрос. Нека да ви кажа, аз не случайно съм с това, че си бивш член на Европейския парламент. През 2016 година аз съм гласувала за тази директива. Много добре си спомням дебатите. В центъра на обсъжданията бяха правата на европейските граждани, това число и правото им на защита. Тази директива е за да защити гражданите, а не да бъде използвана според любопитството, политическите настроения или нездравия интерес на някой. Тази директива е да защитава гражданите. И точно за това аз се чувствам отговорна да информирам всички хора, с които съм работила до сега, продължавам да работя, за това, че принципа на директивата е нарушен. Принцип. Оттам нататък нещата са детайли. А че господин вътрешният министър не предостави на Народното събрание отново в нарушение на закона документите, които той цитира по време на неговото изслушване, това е друга тема и ще бъде предмет на разследване на нашите национални служби, защото той не спазва закон. Надявам се. А що се отнася до вашия въпрос, можем ли да очакваме някакви реакции? Аз мога да ви кажа следното. За да се задоволи нездравия интерес към тези 277 полета за 8 години, представете ли си колко полети са прегледани, проверени, преровени, използвайте който искате термин. Представете ли си колко хора са летели в тези полети? По най-горе информация над 100 000. В момента днес министърът на вътрешните работи на Република България гордо заяви, всеки ще бъде проверяван. Тоест, всеки може да бъде проверяван, може би ние сме проверявани в момента за полетите, с които дойдохме с вашия туризъм. Ами това се чудим, къде отиваме? Към Орел, към развитие социализъм, към единовластие, към какво? България е демократична страна. Ние принадлежим към Европейската общност и за това днес сме тук, за да алармираме Европейската общност. Срещата ви подкрепа, разбираме. Какво става ясно от разговорите с вашите предишни и сегашни колеги, евродепутати, представители на европейските институции? Какво ви казват те? По принцип, наясно ли са с войната на вътрешния министър срещу един депутат и един конституционен съдия? И как приемат това, че се нарушават всички директиви за спазване на гражданските права? Госпожа ви ще ви каже за всички директиви за гражданските права, но аз сега ще ви кажа бързо за срещите. Намираме пълно разбиране. Ние намираме разбиране от най-високите етажи на Европейския парламент и Европейската комисия, които се запознават подробно с нашия сигнал, събират допълнителна информация. Още следващата седмица ние ще имаме работна среща с госпожа Мецола, всяка вероятност. Докато сме да се срещаме с други колеги, всички са много притеснени. Защото логиката на една директива на Европейския съюз, тази, с която говори, грижа за гражданите, логиката изключва тези байгановски притки български. Трудно има на колегите да разберат и да повярват, че една такава система, която е постижение в защитата на гражданите срещу тероризма и организираната престъпност, може да бъде използвана за хиляди пушкарски цели. Госпожо Михайлова, манипулацията се състои в това, че вътрешният министър казва неща, които хората искат да чуят. Да, няма никой над закона, всеки може да бъде проверяван. Остава основното нещо да гърми основанието. Няма основание. Напълно съм съгласна с вас. Винаги, когато някой сериозно властен каже, че някоя служба на негово подчинение, в случая ГДБОП, са получили указания. Кой нали на ГДБОП? Кой да сложи на ГДБОП? Затова се мълчи. Разчитаме, че това внушително мълчание в България ще бъде прекратено, след като се зададат въпроси от тук и за всички институции. Може ли да ви дам моя отговор, кой нареди на ГДБОП и на полицията? Секунда. А това стана ясно в моя разговор с представители на прокуратурата. Имат два сигнала. Тези сигнали са изпратени да бъдат проверявани в полицията. Върнати си двата сигнала от Главна дирекция на националната полиция в ГДБОП, че няма съставомерно деяние, няма престъпление. Тоест, оттук насетне с какво се занимава Иван Демерджиев. Със същото, с което се занимаваше българската полиция само допреди месец или два. Риторичен въпрос беше. Да, така че това е. Благодаря ви за съдействието. Ако мога да добавя и аз към колегите, тук съм като председател на комисията по Моля да минете само по-напред, госпожо Жули. Тук съм като председател на постоянната комисия по правата на човека, вероизповеданията и жалбите на гражданите в 52-то Народно събрание, за да информирам колегите евродепутати и
и колегите от националните парламенти в Европейския съюз, които работят в областта защита правата на човека, за всички тези нарушения в България и за мерките, които трябва да се предприемат за защита на правата на гражданите. Нашия юридически екип установи, че са нарушени 3 европейски директиви, Хартата за основните права на Европейския съюз, както и регламента за защита на личните данни GDPR. Така че ние като лоялни партньори в Европейския съюз държим да информираме всички, че България, но не само България, и партньорите ни са заплашени от хиляди съдебни дела във връзка с нарушените граждански права на хиляди български и европейски граждани, най-вероятно и граждани извън Европейския съюз. Имате ли информация, тези 82 души в един момент бяха толкова, вероятно са станали повече, той Мърситов, уважение Иван Демерджиев, колко може да кажа, че ден ще са летяли 800 човека с таргетираната от него личност, ще се оплачат, ще заведат дела, изразяват недоволство и гняв от това, че се нарушават техните права. До сега, според мен, такъв грандиозен скандал не е имало никъде по света. Масово изтичане на данните на граждани, които не са публични личности, които не са участници в корупционни или скандални истории, защото те трябва да търпят всичките тези щети заради амбициите на един човек, който не се представи добре на изборите в Кърджали и от тогава се отглоби и започна да рита и да блъска където му падне. Да, министър Иван Демерджиев може да каже, че са 800 човека. Ние за това държим той да предостави документи и основанията за тези проверки. Най-вероятно една част от хората вече са подали искания към съда във връзка с нарушението на министър. Конкретна информация нямам, но наистина предварителните заявки бяха всички засегнати, поне които част от обявените, които част от гражданите, които бяха обявени от трибуната на Народното събрание, да заявят, че това си търсят правата. И едно дете. Това е изключително грозна история. След като Емил Дечев включи в политическите интриги по най-отвратителния начин 9-годишната си дъщеря, сега излезе един адвокат, правосъден министър и вътрешен министър, който каза, че някоя бизнес дама имала дете от бизнесмен. За Бога да не видим правило ДНК тест. Обезпокоени сме от нарушението на личните права, на семейните права и използването включително на интимни отношения по този грозен начин от трибуната на Народното събрание. Надявам се наистина да има адекватни мерки и нашите партньори и българските институции да реагират. Благодаря. На вашия въпрос, как депутатите реагират, трябва да кажа, че те са изключително шокирани, необезпокоени за това, че става дума за пробив на PNR системата, за хиляди души, чието данни са компрометирани. И това е тема, която действително може да разживи Европарламента. Господин Танакатил също ще ви каже неговото впечатление от реакцията на Европейската. Госпожо Йончева, всъщност за какво настоявате вие? За започване на процедура срещу България за независимо европейско Ние не разследване? искаме България, ние не искаме да бихме искали България, ние работим за България. Но бихме искали да се разбере за какво нарушение става дума, съответно да се вземат конкретни мерки. Ние работим за България. Да се констатира размера на нарушението, да се констатира размера на нарушението и да се предприемат необходимите мерки. Ние не носим отговорност за гражданското право на всеки гражданин, който има право да заведе дело. Тук не става дума за 281 или 2 споменати, тук може да става дума за хиляди, а може да повече. Така че това не може да бъде. Това е гражданско право на всеки. Но целта не е да бъде наказана България. Целта е българската точка в една система, създадена да брани гражданите, да работи ефективно и да не бъде използвана по случайните капризи на един или друг случайен Не ми прилича да бъде спрян Иван Демерджиев, както се е достигнал. Намираме се в Европейския парламент, ние всички вярваме в ефективността на европейската демокрация. Бихте ли дошли по-напред, моля ви? Когато разговарям с колеги, разбира се, те наистина са шокирани, те са много чувствителни, когато говорим за есенциални права, граждански права, лична неприкосновеност и сигурност. И тук се поставят много въпроси на място, които просто не получават и до момента отговор. Особено когато говорим за директива, както Михайло правилно посочи, която е направена с цел да защитава гражданите и техните права и свободи, тя да се нарушава. Особено когато тази директива има много ясен регламент за съхранение на данни. И този регламент положително е нарушен. Само да ви напомня, че PNR данните се съхраняват 6 месеца, маскират се, след това трябва да има определен протокол, при който те се демаскират и след 5 години абсолютно трябва да се унищожат. Това е регламент на директива. И как се предоставят тази данни след такъв дълъг период от време? Първият въпрос. Разбира се, колегите поставиха другите въпроси, но вижте, върховенството на закона не се постига, рушейки самия закон, и институционалността. Има си правов ред, демокрация, институционалност. Когато ние от години от Движение за права